Здравей от мен, Цветан Радушев. Много често ме питат мога ли да използвам eBay акаунта си от IP, което не е мое? Мога ли да влизам в eBay акаунта си от телефона или от някъде навън? Днес ще ти покажа това на моят компютър. Как да използваш Remote Desktop Connection, който е вграден в Windows. На компютъра ще ти покажа как да го използваш само ти, тъй като когато ти влезеш в компютъра си, хората, които стоят на компютъра, няма да могат да го използват. Разбира се, има и трик как да използваш Remote Desktop Connection едновременно от 5 места, докато някой стои на компютъра ти, когато имаш повече персонал, но този трик ще го запиша в курса от 0 до успех и ще го покажа само в закритата група, тъй като това е допълнително знание. Благодаря ти. Здравейте, от мен Цветан Радушев. Сега ще ви покажа как да направите Remote Desktop Connection на вашия компютър. Давате десен бутон Properties над моят компютър. Натискате Remote Settings. И тук тази отметка трябва да бъде Allow Remote Connections to this computer. След което натискате Select User, давате Add, давате Advanced, давате Search, Find Now в случая. Избирате юзерите, на които искате да дадете достъп и давате OK. OK. Те тук ще се появят. OK. OK. И вашия компютър вече приема Remote Desktop Connection. Как да влезете в отдалечения компютър после? Трябва да отворите Remote Desktop Connection, на който е вграден в Windows. Има и други такива приложения, разбира се. И да напишете IP-то си. Как да разберете коя е IP-то на вашия компютър? Отваряте браузъра. Момент да отворя един браузър. Отваряте Google. Пишете My IP. Това е вашето IP. Копирате IP-то. Слагате го. В случая то ще ви даде да попълните username. Давате connect. След като попълните username. Сега ще изтрия тук username, за да ви покажа. Така. Пишете IP-то. Давате connect, пишете паролата или избирате нов юзър, юзернейма, който е във вашия компютър, паролата и давате ОК. Okay. В случая юзернейма е... Ето тези юзернейми са за конкретния компютър, а това, което ви показах е IP-то на конкретния компютър. И вече вие можете да влизате от съответното IP, със съответния username и с паролата на акаунта, която сте сетнали от User Settings в Control Panel. Това е всичко от мен. Надявам се видеото да ви е било полезно. В курсът от 0 до успех ще ви покажа как да направите така, че да могат да влизат повече от един потребителя в един компютър отдалечено, тъй като по подразбиране Windows 10 дава възможност да влиза само един човек едновременно и ако така, да кажем, вие работите на компютъра и някой влезе във вашия компютър, вие няма да имате възможност да влизате и да използвате устройството, докато той е влязал и обратното, в момента в който вие влезете, ще изхвърли него. Надявам се видеото да ви е било полезно. Успешен ден!